Че какво е станало? Как може да не знаеш какво е станало, че? Да, тук сте. Аз съм в този, по някакъв... Седни до мен хубаво. По някакъв начин. Не знам, не знаеш какво става, когато се получава, когато взимаш оранжева престилка. И когато от оранжева престилка трябва да върнеш своята престилка, да вземеш една оранжева своя. О, чакай, извинявайте. А, снимат ли вече? Гледаме всички, които снимат. Юли, успокой се, имаш ли нужда от помощ? Уважаеми колеги, сега предстои едно доста любопитно видео. Прелюбопитно? Не. Това е моето. Прелюбопитно е дума на Криси. Не мога да кажа в нейно присъствие и нейна дума. Възлюбопитно. Възлюбопитно. Мега любопитно. Доста гига мега любопитно видео от Hell's Kitchen и проблемите, които са там. Може ли Пецата да работи в колектив с другите мъже? Може ли работи по-добре с жените? И трябва ли аз да започна да викам също така? Айде да видим. Аз се карам. Дай си ръката, обещай, погледни мъвчите. Няма се карам. Няма, ви се слушаме малко сега. Няма плямпаш прости и... Добре. Излишни думи, чуля? Окей. Okay. Майте се успокоиш, като не? Дойде, разпределяме се okay. Кой какво ще прави. Окей. Okay. Правим. Да, ще прави сега, стая ли? Фащай сладкото, ария, аз съм послал яйцата. Да, ще прави сега. Абе, прави сладкото, бе. Нали аз ги гледам? Е, ти всичко правиш, брат. Какво правиш, Пеца? Гъш и дроп е сладко за гъшия дроп. Ти на коя станция си разпределен? На старт реши. Какво правиш с гъш и дроп? Ела тук при мене. Кой те прати тук? Никой ще. Кой ти прави стартите в момента? Цецо, шеф. Цецо с кой на пост? С мен, шеф. Тогава какво правиш тук? Веднага отивам на старт реши. Ти идиот ли си, бе? Не, шеф. Не шеф, си на стартери! Проблема при Пецата и при Цецо е, че всеки иска да властва на другия, затова не им се получават нещата. Два пъти яйца, една равиола, един гъшироп. Кой каза половин минута? Да, или... Виж ти ли? Льо-льо! Шота си си на поста, затова половин минута. Всички други са готови в момента. Пробай. Нито сол, нито пипер. Няма нищо в него. Защо Пецата ти готви дроба? Защото изяви желание тук да се бута и остави газ на била хуелинта. Той може да има желание да кара самолет. Няма да се повтори, шеф. Ако можеш да прави дроп, ще го сложиш тук. Разбрано, шеф, няма да се повтори. Шеф, растече се и пуснат нова, шеф. Моля? Пуснах нова. Пусна нова. Ето ти нова. Видя ли, бе, видя ли, остайхте да се оправя сам и накрая какво оплеска даже една моцарела. Това е презготвено яйце. Знаеш къде ще го сложи това? Отваря остава. Яйце ново! Да, шеф. Да, шеф. Снесе ли? Снесох, шеф. А? Носи! Да, шеф, нося. И коткодякай! Коткодяк, коткодяк! Прави едно поширано яйце. Добре, издавай. Ей, са, една мусарелата. Само ме слушай. Да, бро. Спокойно, искам да ме... Аз съм спокоен. Слушай са, искам да работите като екип, брат. Той не се справя с яйцата, удари му рам, мога те. Брат, като му искам, като му удара помощ, махни се, аз мога да го направя. Не искам да се карате, искам да работя заедно, иначе свърчаме всичките. Добре, говорете ми, човек, не мога да разбера какво се служи. Цеци, какво прави сега, бе, човек? Брат, не се прави изпитална жертва, брат. Казва ти се. Говори ми, говори ми. Правиш два пъти равиоли, едни яйца и една моцарела. Окей. Пеца, една равиоли не мога да направя живата. Ари, стига. Добре, слагаме вече. Какво слагаш това масло ли? Ай, концентрирай се малко, Абе, как си тръгваш? Ние ще работим тук. Къде си тръгваш, бе? Стягай се в ръце, бе. Не дей да фърляш това, бе. Никой не ще ми дава да правя. Уелинтън е на около 6 минути, 7, окей? Да. Беца, ти трябва да слушаш. Цеци и той трябва да слушаш. Слушай ме сега мене, да не викам. Казвай. Няма да ми фърляш като ученичка да викаш, аз си тръгвам. Къде си тръгваш? Оставаш ти? Къде отиваш? Мога да не се обичате, брат, ама трябва да се сплотите и да работите заедно. Да. Ми стана малко мъжно за Пецата, да. И на мен. И на мен. Друге, кой толкова намира, че го хокат толкова с много мъже? Не, истината е, че той е на всяка манджа меродия малко. Всеки, и това не е, за, не, е за първи, не е за първи път. Все пак трябва да всеки път, когато го разпределят някъде, той обикаля по всички станции, да, като много, най-разбираш. Много колоритен, обаче нито веднъж пък не казва да, тук сгапих. Непрекъснато е другите. Казах му, ето сбърка с една тъпа моцарела. Така аз не го чух нито веднъж той да... Освен пречефа, нали, да признае. Но иначе да каже, не може да се фокусира повече върху това да прави шоу, отколкото да готви. Да, съсредоточи. Еми, може би е необходимо така да има настроение в кухнята. Да, въпросът е, че другите се отнасят прекалено пренебрежително с него и той, колкото привидно да изглежда, че не обръща внимание на това, очевидно не му е особено приятно. Факт, че е далеч по от нивото на останалите участници, ама пък и те много високомерно се отнасят към него. Светле, не се съгласяваш май много или...
Еми, те са професионалисти, те искат да не, и да не ти харесва тука. Ще стоиш и да не ни обижиш и да не ни харесваш. Не си съгласна, че се отнасят пренебрежително Лили с друго? Не, не мисля, че е така, защото в крайна сметка сега те гледат да спасат отбора и малко така по-скоро да го позамажат. Сега като не може го направи, дай да изяде там всичките пътпадачи яйца. Виж как му го... Виж как го клъвна. Ама той не може да го направи, защото обикаля на другите места и се опитва да прави на гъши, дропи, някакви други... Ама те го изолират, бе, те не му дават възможност никъде да е работа. И той се бута още. Той ще има станция, трябва да си седи на нея и да си трябва, ама там на неговия партньор не го хареса. Той не е като пчела, не го искат на... Женски отбор правеше същото, между другото. Спомням се, че веднъж точно за това ги провали, защото обикаляше на всяка една, казваше: ти това защо го правиш? Така, дай да ти помогна. На теб беше на пет места едновременно. Аз съзирам нещо друго. Мисля, че той се готви за ролята на шеф Ангело в следващия сезон. Възможно е. И обикаляйки от всякъде, нали? Юли, няма по-добър от шеф Ангелов, казвам го най-сериозно. Неговото място трябва да е вечно в Хелзинки. Това е ясно за всички. Никакво чувство за хумор, Кристина Патрашкова. Да. Когато стане дума за шеф Ангелов, категорична, че е най-добрия. Малко мед ти покапа, малко си мед покапа от тебе. Няма откъде да покапаме. Като викне и аз се плаша. Най-любимо ми е наистина, винаги когато видим видео от Hell's Kitchen от снощния епизод и след това Дани Спартак седна и прави анализ. Някак си се уравновесява всичко. Дани, ти виж сега, радвайте се, че не съм казала нито веднъж. Мъжете, оставайте сценариите, напуснете. Точно така. Вие си оставаме. Женския отбор си. Не е съвсем така. Не си го казала в ефир. Ти какво ни правиш извън това по време на рекламите? Аз ме е това ухо, това ухо, това ухо. Чакам сега всеки момент да напишат гала. Побърква колегите си извън ефир. Това ухо ми е с 3 см по-дълго вече. Да, много години. Май мен удари веднъж, а? Да. Обаче не съм сигурна. Агенция защита на Памелица. Защити ме, бе. Блонди, кажи една добра дума за мен. Как винаги? Дърпал съм лъжите, не съм удръл. Абсолютни лъжи. Никога такова нещо не се е случвало. Вие да, и на всичкото отгоре лъжите в ефир. Бързо адвокати тук. Аз не съм с кое, Иво? С кое? Режисорното и той не съгласен. Айде, добре, да продължим на там стигнатурки. Колеги, аз предлагам да се прехвърлим в едно друго предаване, което също е изключително интересно. А вие в кухнята се прехвърляте. Да, не е много удобно. Може да останеш, Дани, няма проблем. Ще коментираш жени от предполага. Айде, да някой път път вече. Разгуби всичко, то столове, то микрофони. Вземи си столчето и се оттегли. Може да си вземе столчето, да. Да.